Ако ви направи впечатление, много я ударихме на приказки. А то в България всичките приказват малко работа. Та ще ми позволите и аз да поприказвам малко. Темата е къде си държаво? Върни ни вярата и надеждата. Вече 21 година сме в преход, а не се движим напред. Значи много неща не са в ред. Дълъг и мъчителен да излезе прехода, а уж всички доброто на народа се преха. А и в началото то не бяха пламенни речи, то не бяха митинги многобройни с обещания благородни, обещаха на демокрация, получи се всенародна закасация. Депутатите, представители на народа, повечето излязоха гола вода. Политиците са като лисиците, прехвърлят семената, не се оправят нещата. Безработица голяма, надеждата е няма. Корупцията, лъжостта и престъпността растат и не могат да ги озъптят. Земята ни масово опустее, никой не обработва и все. Заводите закриха, виновните се оправиха и скриха. Цените продължават да растат, хората се чудят какво да идат и не могат и да спът. Стоките се вносни, цени и качество въпросни. Умните и младите замираха в чужбина, оставаха в мъки своята родина. От заведение в заведение расте новото ни поколение. Господа политици, управляващи и депутати, не е достатъчно само да сте остати партийни цитати. Питам ви, как сте с ушите, очите и сърцето? Погледнете хората в лицето. Правителството на Борисов Бойко започна уж смело и Бойко. Много арестувани, които съдът с парична гаранция освобождава и се не се оправя. Е, може ли животът ни да върви само с голи обещания, като на циганска сватба за вещание? И като няма управиве, настъпва пълна бъркотия. Всеки във властта се навира, без много държавност, икономика и култура да разбира. Борбата за власт се превърна в бяс. Държава наша започва вече от всичко да се плаше. Държавни чиновници много, държавата май хиче няма. Здравната ни система и тя е тежко болна и тревогата на народа огромна. А и правосъдната ни система хиче няма. Всичко с пари става и тогава бързо се оправа. И до кога ще я караме и живота си в мъки прекарваме? И пак се питам за това тежко положение, какво ще обясним на Левски, на Ботев, на Венковски и другите хиляди герои, дали живота си за тебе, Българио, и не взели нищо за себе си? Ще се чертим и мълчим. Хора, искайте отчет за обещанията без чек. Търсете си правата, борете се да се оправят нещата. Време е вече, народе мой, да станеш герой, силен, единен и сплотен, за да не бъдеш сломен от врагове народи на всичко лошо способно. А ще си изградим ли някога гражданско общество? Или ще останем родско същество? Или все такива търпеливи и непросветени? Но стърпелив, мълчалив и непросветен народ силна държава не става. Но нека да не бъдем отчаяни песимисти, а обективни оптимисти. Трябва да съберем сили и мощ, за да ни има Йош, за да има България. Нека очите ни с надежда са пълни и обич към държавата ни изпълни, че няма от родината по-мило, то с нищо не би се заменило.